За двамата братя с неверните жени. Кавказска народна приказка. Дали е било, дали не е било, живели трима братя. И тримата били ловци, всеки ден ходят на лов, с това се прехранват. Дошло време, оженили се и тримата и си живеят. Ама двете по-големи булки си намерили приятелчета змейове. Отидат братята на лов, а жените пуснат змейовете при себе си и се веселят. Само най-младата булка сиди сама въгъла, плаче. Когато братите трябва да се приберат от лов, змейовете си отиват на верните жени и посрещат мъжете си, целуват ги, милват ги. Само най-младата булка стои тъжна и не милва мъжа си. Гледал, гледал жена си, най-малкият брат и казва: Защо искаш, защо стоиш като сърдите кукумявка и не изричаш ласкава дума? Виж как моите були обичат и милуват мъжете си. Защо си толкова тъжна? Каква е тази скръп от теб? Жената отвръща. Утре, като тръгнеш на лов, измисли нещо. Изостани от братята си и се върни вкъщи, ще научиш каква ми е скръпта. На другия ден, като тръгнали братята на лов и изминали половината път, най-малкият изостанал, обърнал се и поел към къщи. Влиза по-големите булки, седнали, прегръщат се с змейовете, целуват се, а младата сиди сама въгъла и плаче. Не врагът и да не се случва това, което станало с най-малкия брат. Сякаш стреляли с пушка срещу него, хвърлил се навън и избягал. Неверните жени се оплашили, кръщят с кубици косите. Вървете, казват на змейовете, убийте го, иначе всички ни ще погубим. Змейовете тръгнали, а в тази страна живеела една стара магиосница. Отишли змейовете при нея и казват: Да знаеш, бабо, не сториш ли нещо на еди кой си ловец и не ни ли избавиш от него, или ти ще умреш, или ние. Бабичката имала една каца, щом се пъхне в кацата, където и заповяда, веднага я понася. Влезъл магиосницата в кацата си и заповядала: Айде, кацо, носи ме при царя! Царът вече 7 месеца боледува, у хиляди баяча и доктори го лекуват. Всякакви лекарства му надавали и все не могат да го излекуват. Долетяла бабичката с кацата си и вика: Заведете ме при царя, знае лекарство, което ще го излекува. Съобщили на царя: Доведете я, наредил той. Довели бабичката, тя се поклонила на царя, изправила се. Царят пита: Казвай, как ще ме излекуваш, когато вече 7 месеца всички доктори ме лекуват и все не могат да ме излекуват? Велики царю, казва бабичката, в нашето село живее един ловец. Заколи този ловец, кръвта му ще те излекува. Подарили на бабичката цяла турба злато и я пуснали. Царят заповядал да доведат ловеца и да го затворят в конюшната. След 3 дни трябвало да го убият, а той не знае, горкият, защо са го довели тук и какво го чака. На третата нощ той спи и му се чува, че някой го вика: Клетнико, защо спиш? Събуди се! Скочи ловецът, оглежда се, чуди се какъв е този глас. А в конюшната няма никого, само конете стърчат до яслите. Легнал той, а гласът пак го вика: Стани, клетнико, ти не знаеш каква беда виси на теб. Ловецът се оплашил, стенал, запалил свещ, търси да разбере кой говори. Притършувал всички глинищо, тръгнал да търси между краката на конете, мисли, може някой да се скрил там. А сред конете било завързано едно постало жребче, което му проговаря: Не бой се, аз ти виках. Защо ми викаше? Пита ловецът. Защото днес трябва да те убият. Слушай какво, когато те въведат при царя, кажи му: Не ме убивайте, кръвта ми няма да ти помогне. Аз сам ще ви излекувам. Наредете да налеят в една делва 9 казана вода, да я сложат на огън и да я варят. Докато не остане повече от един казан вода, и ми дайте един кълъп от вашия пъстър сапун.
Като направят всичко, разклади врялата вода, натопи царя в нея, разсапони се и го с пъстри сапун и го окъпи с водата. Царят ще оздравее. Гледай само, като излиза от делвата, да не ти щупи ръка или крак, защото ще стане много силен. Сутринта се вели ловеца при царя, той казва: Велики царю, кръвта ми няма да ти помогне. Врагове иска да ме погубят, ако позволиш, аз сам ще те излекувам. Само ме излекувай, казва царят. Половин царство ще ти дам. Ловецът рекал: Наредете да налеят в една делва 9 казана вода и те вървят, докато остане не повече от един казан. Направили всичко, както искал. Налели в делвата 9 казана вода, изпарили 8, снели от огъня, разхладили я. Ловецът казал на царя: Заповядайте сега да се окъпите. Кажете само да ми донесат един кълъп от вашия пъстър сапун. Влязъл царят в делвата, измил се с пъстри сапун. Накрая ловецът го облял с вода. Царят изскочил като птица. На двора имал един голям камък. Когато бил здрав, царят винаги го хвърлял, изпитвал си силата. И сега царят хванал камъка и го хвърлил с такава сила, че отчупил ъгъла на двореца. Подхвърлил царят камъка, позабавлявал се, обърнал се към ловеца, прегърнал го, целунал го, но така силно го стиснал, че му навехнал ръката. Ловецът се намръщил. Заболя ли те? Пита царят. Не, просто така се намръщих, отвръща ловецът. С какво да те награди, дето ме излекува? Пита отново царят. Дайте ми посталото конче, което е в конюшната ви, и един кълъп от вашия пъстър сапун. Царят се очудил, че ловецът иска толкова малко. Накарал веднага да изведат кончето, седлали го, а той едва стои на крака. Аха, ще се потърколи. Кончето казало на ловеца: Заведи ме на реката и ме окъпи в нея, ала ме насапуни се изпъстри и сапуни, знай, като ме окъпиш, по-скоро ми тура и устата и ме яхвай, иначе ще отлетя, няма да ме удържиш. Момъкът завел кончето на реката, насапунисал го хубавичко с пъстри сапун, окъпал го, едва успял да стегне трите колана и кончето литнало и понесло момъка. Долетели от тях. Булките видели ловец, се разтревожили се, казват на змеовете. Ако не го премахнете, всички ще загинем. Змеовете отишли при магьосницата. Той се върна цял и невредим. Погуби го! Бабичката се пъхнала в кацата си, понесла се към царя Вавелия. Ето, че си оздравял, велики царю, казва магьосницата. Сега, ако се ожениш за дъщерята на царя на горските духове, каджите, по-щастлив човек на света няма да има. Хубаво би било, казва царят, ала кой ще ми я доведе? Ами, че оня, който те излекува, той ще ти я доведе, отвръща бабичката. Цар е повикал ловеце. Доведи ми дъщерята на царя на каджите. Ловецът отишъл при коня си. Царят заповяда да му доведе дъщерята на царя на каджите. Какво да прави? Какво да правиш ли? Иди вземи от царя пари за път, яхвай ме и да тръгваме, казва конят. Ловецът отишъл, взел от царя пари за път, яхнал коня си и тръгнал. Конят му рекал: Като стигнем до Каджетското царство, там ще продават волова и овце, купувай колкото ти поискат, двойно повече давай, за да ни благославят пътя. А като стигнем в двореца на Каджите, ще видиш на стража пред портите лъвове, тигри и вълци. Хвърляй волове на лъвовете и тигрите, на вълците овце ще ни пуснат. Като се промъкнеш в двореца, дъщерята на царя ще спи. Гледай да не я събудиш, иначе ще загинеш. Само отражи една кадрица от косата и излез, тя сама ще тръгне подире ти. Вървят, а пътят минава право край реката, където той къпал коня си. Слязал мама, като къпал се с пъстрия сапун и станал такъв юнак, че камък да стисне, вода ще пусне. Стегнал седлото, качил се на коня и поели. Дълго ли пътували, кратко ли, стигнали до една къща. А това било змейска къща и вътре стояла заключена една девойка. Момъкът влязъл, девойката се хвърлила насреща му, целува го, прекръща го от радост, като най-скъп човек, плаче и се смее. Ех, че щастие, падна ми се още веднъж да видя човек, казва тя, но горко ми, ще дойде змеят и ще те покупи по-добре, съвсем да не беше идвал. Не бой се, дума и момъкът.
Нека заповяда, ще видим какво ще му се случи. Ето, иде змеят, мърмори. Кой си ти, бе? Що за герой си, та си посмяла да влезеш в къщата ми? Толкова от страх и птица горе не лети и мравка долу не пълзи. А ти кой си, че така безгрижно си се изтегнал? Хайде, погледни в книгата на съдбата си, викнал му момъкът. Виж от чия ръка ти е съдено да загинеш и ще научиш кой съм аз. Змеят погледнал и наистина от рождение му било писано, че ще загине от ръката на ловец. Разярил се змеят, хвърлил се срещу момъка, скопчили се. Замахнал змеят, забил момъка до глезените в земята. Замахнал ловецът, забил змея до коленете. Замахнал змеят, забил момъка до коленете. Замахнал още веднъж ловецът, забил змея до пояс в земята. Отсякал му главата. Девойката се радва, целува му ръцете. Ловецът рекал: отивам за дъщерята на царя на Каджития, ти стой тук, чакай, навръщане ще взема и теб. Девойката казала: да знаеш, на пътя ти ще има още две къщи на змеове, братя на този, когато уби. И там се измъчва по една девойка, гледай да не те погубят змеевете. Бъди спокойна и тях ще изпратя при брат им, казал момъкът. Защо да разказваме дълго? Убил и тези змейове, освободил пленничките им, казал им да го чакат и подкарал коня. Стигнали до Каджетското царство, момъкът купил волове и овце, колкото му поиска двойно повече дава, купил колкото трябвало и продължили напред. Дошли до двореца на Каджити, не среща им се юрнали лъвовете, а лъвецът само разкъсва воловете на две и им ги хвърля. Лъвовете го пуснали. Юрнали се тигрите, момъкът нахранил и тях и преминал. Юрнали се вълците, хвърлил им овце и преминал. Влязъл в дворец, дъщерята на царя на Каджите спи. Приближил се, отрязал една кадрица от косата и излязъл. Царската дъщеря се събудила, гледа. Отрязания е една кадрица. Разгневила се, скуби си косата. Нахвърляла се срещу лъвовете, срещу тигрите и вълците. Как посмяхте да пуснете човек при мен? Ех, казват и зверовете, ти колко не ни даваш да накризнем, а той цели волови овце ни хвърляше. Насити ни. Лети тя подир ловеца. Където изтъпи кръкът, всичко става на пепел. А ловецът препуска. Отбил се за трите девойки, които отърва от змеевете, слага ги на коня и пак препуска. Спрели да си починат в къщата на един водиничар. Водиничарът ги посрещнал, поканил ги вкъщи. Той имал една коза, викнал й. Хайде, мои козички, мека, служи ни трапеза. Поръшетела се козичката и се появила трапеза, пълна с всякакви гозби, ама такива, че и на царя да ги понесеш, не е срамно. Козата се харесала на ловеца, а на водиничара се харесват неговите девойки и той казва: аз ще се скрия, ти търси. Намериш ли ме? Козата е твоя. А намериш, девойките са мои. Много добре, казва момък. Конята рекал на момък. Остави ме до козата и иди да търсиш. Знае, че водиничарът ще се скрие в комина на пеща, викни му. Ти си в пеща, намерихте. Няма да се обади. Ти му викни още веднъж. Няма да се обади и този път. Ти се качи на покрива и хвърли камък в комина. Камъкът ще падне на главата му, ще се обади. Водиничарят се скрил, а ловецът ходи, търси го навред, сякаш не знае къде е. Приближил се накрая до пеща и вика: ти си тук, излизай. Водиничарят не се обажда. Ловецът викнал и втори път: в пеща си, излизай. Водиничарят не се обажда. Ловецът се качил на покрива, взел един голям камък и го хвърлил в комина право върху главата на водиничаря. А тук съм, тук съм, вика водиничарят. Излязъл едва жив от комина, ала не се предава. Сега ти се скрия, ще те търся, казва. Добре, отговаря момъкът. Отишъл при коня, пита му какво да прави. Ето какво, казва конят и го закрил със себе си. Водиничарът търси, търси, не може да намери ловеца. А козата вижда, иска да извика на стопанина си къде се скрил момъкът, но щом отвори уста, конят я стисва с зъби и тя мълчи. Търсил, търсил водиничарят, не го намерил и каза: не те намерих, излез, ти победи. Дъщерята на царя на Каджите настигнала ловец.
Защо ми отреза кадрицата? Искам да те дам за жена на царя, казва момъкът. Тя се сърди, ала що да стори? Ловецът я завел при царя и потеглил с девойките към къщи. Братята се зарадвали, питат, къде се губи толкова време? Най-малкият брат рекал. Като тръгнем на лов, нека се върнем отсред път. Тогава ще разберете къде съм се губил и какво съм правил. Тримата братя се върнали по плане. Какво виждат? Двете по-големи булки седнали с приятелчетата си, веселят се, пируват, а третата седи и плаче. Айде, моля, козички, казва най-малкият брат. Вземай тези неверни жени с змеовите, нанижи ги на опашката си и ги хвърли в пропаста. Козата нанизила на опашката си неверните жени и приятелчетата им, занесла ги на скалата и всичките ги хвърлила в пропаста. Най-малкият брат оженил по-големите си брати за двете по-големите бойки, третата най-младата също оженила за добър човек и всички заживели сговорно и весело. Бедите там, а тук доброто, там триците, а тук брашното.